е сред претендентите обикновено за място на подиума, особено когато лавиците си допускат грешки. Ами другите трябва да са готови и да се възползват от този си шанс и да покажат най-доброто състезание, който успее да покаже съчетанията си. Много интересен елемент и труден. Тук имаше леко добутване с петата и последната част на пюрето не се зачита. Този елемент е одобрен от съдиите за оригиналност за тази година на Марина и носи 40. На Кипър и всъщност последните 14 годишна се мести в Азербайджан. Последните мисля, че 3 години вече станаха. Може и 2 да са. Последната година на девойки, всъщност тя вече беше в Азербайджан и участие на европейско първенство. Ефектна и запомняща Марина Дорунда. И си